че тия дърва къси стават за баня. Дали тия викаш и като почваш една работа, трябва да почнеш от най-трудното и почваш от по-големи. Като трупчето са олегнало. Трябва да бъдеш по-далеко като снимаш. Че хапчи. Това малко са щепали тук, не е лесно. Иначе големите дървета се почват от края. Не я забиваш средата. Трябва да се работи с очилами, не мога да намеря. След няколко пъти спасна раса, фърчут. Това е тренировка за катаната. Има и... То няма лесни дърва за цепене. Има по-малко трудни. И сега, примерно, път другия метод моя за цепене е така. Направо тук. По-бърз. Ето така. Правих аз. И те се чуят така цепа толкова бързо. Викам, вие имате остарели методи. Е така. И като ме видят да правя нещо с крак и се побърква. Съм включвал телевизора с крак. Бой! Уау! И после събираме коричките. Те са късо нарязани, стават за банята. И трябва ги тепа на по... късо, ма тоя дърва е много. Са нарежат. И не трябва да се правим ограничение. И ако се задъхаш нещо, примерно събираш и носиш. Изчакваш да се оправи дишането, като на бойните изкуства. И останаха малко по-малки. Ето как е много дебело. Ето как като забиеш и се го прекарваш. И трябва да се преценява на око. Нали ще влезе от печката. И ще се направи едно помещение, като се почне от печката. Така печка, де мога да се спи на нея, тя е отворена отпред и отстрани. И тук врата. Направо вкараш едно дълго дърво и го мушкаш при средата в тази печка и то си гори, няма да нужда да режеш и да цепиш. Най-много да се разцепи, като е цепнато, налееш вода, то замръзне, разцепи го. На другия ден налееш още вода, то го разцепи. Сибир така правят. Там така дървата не ги режат. Те нямат. Имат и ни големи тръвани, само нарежеш дървото да падне. И те така. Трябва да се почне къщата да се направи по печката. Иначе най-лесно ти е пари за зимата да идеш в Дубай. И сега, ако не мога да се върви, трябва да се изнесат дървата. Добре. Дългите ръкавици за това помага. Е така, си ги нареждаш. Гледаш кои стават за банята под малки. И
някъде на сушина. Добре. И тук трябва с работно облекло, си ги облягаш така. И не се вземат много да ни боли кръст. Иначе може и с количка. Ей, айди. Много крем парата. Айди, айди. Чао. Айди, ма, не го изключва, че ще влее мокрото вътре сега. Трябва да го изтриш. Ти чуваш се, като прекам, скри го, ма.